Гледайте ги селените. Гледайте ги селените, къде са запечатали дива зона. Погледнете ги. Погледнете ги, необитаема зона запечатали. Тъпи селени. Човек да няма къде да си разходи кучетата, да няма къде да излезеш. И меба майката ще остава кучетата и не си изпикае пред парламента. Шибаняци. Нещастни. На жълтите павета ще пикаят и ще сърат, и аз ще пикай и ще сърат там. Бясна съм, искам да ви кажа. Дошли тук и затворили стадиона, запустяла градина, я затворили. Вие можете ли си представите? Затворили я, да няма човек къде да си изведе кучетата да се изпикаят. Ще имеба майката, нещастници, а църквата що ще отворена, беше вебе майката, бей! Църквите може бабичките да ги събират там да ближат иконите, ще ми затворите тук, я вижте какво пространство. Само погледнете открито пространство и го затворили. Тъпи селяни, да ме глобят. Да ме глобят! Ще ги съдя във всички съдилища на този свят. Селтаци шибани. Къде няма къде си изведеш кучетата. Лично ще им се изсера. Аз снимах се гола пред парламента. Сега ще отида и ще се изсера там. Най-категорично го заявявам. Най-категорично. Къде да се намирам? Къде да си разхода кучетата? А? Къде да излезна? Ще еба майката. В супера по-малко ли сме? На по-голямо разстояние ли сме? Шибаняци. Само да видя, аз сега отивам в фантастико. Ако не видя да измервате разстоянието между хората, ще ви разкатая фамилията. По всички съдилища. Мамицата ти мръсна. Айде, давайте. Давайте, правим един кръг. И излизам от тук. А те и други хора дойдоха. Да видим всякакви с тия хора. Ми е много интересно. Ето и те много намахани такива. Сега ще видим какви са тия хора. Надявам се, че са някакви нормални, горди, смели граждани. Които трябва да са всички. До един. Ела насам. Е, сега ще видим. Майка ви мръсна. Просто не заслужавате да сте живи. Не заслужавате да сте живи. Тъпи. Тъпи като гъс. Тъпи като гъс. Айде, шпионка, идвайте насам. Идви. Ай, майка ти депа. Като гъс тъпи. Ще ми отворят те. Църкви, мръсни, смръдливи, на муха, на два вътре, бабичките да изсмрът. Ще ми се затворят супермаркет, се бръгат там за едно кило лук, ще убият и се навират в лицето, тук ми затворили. Къде отиваха тия хорица, горките? Качих се. Браво. Пянка, знаете ли какво? Ялате и тук под дърветата. Ялате и тук. Аз съм и без маска, да, ще ти ако ме видя тук, сигурно ще мръдне. Бетер коронавируса ще починат. Нещастници. Абсолютни нещастници. Просто е потресаващо. Вместо хората да са на слънце, да събират витамин D, събират слънчеви лъчи, въздух. Майка ви, деба, измрете, бе! Искам да ви кажа, че тук
току-що ни изгониха. Сложили се жена да пази. Жената, между другото, шапка и свалям, не създаваше никакви проблеми. Просто каза, че има забрана и трябва да излезем. Шпионка трябва да излезе, майте. Нормално се държа жената. Без заяжданици, без някакви напъни за глоби и прочие. Но ми казаха, че има забрана и трябва да излезем. Сега, освен, както казах, да отидем да серем по жълтите павета на стълбите на парламента, аз не виждам къде на друго място може да свърши тази работа. Сега те ме принуждават да се разхождам кучетата по тротуарите, кучетата ми да усърят тротуарите. Ето. Ето, може да се забележете. Какво са опънали тук? Не, аз съм искам да видите къде. Ето. По-добър задат. Къде бежанци. Айде, лата бежанци, да видим къде ще се разхождаме. Чайте, не съм забрала нещо. На целия начин, защото всичко оправиха тук. Само искам да видите за какво става въпрос. За какво става въпрос тук. Ей, така хубичко да гледате. Понеже всичко оправиха тия салтаци. Ще ме пазят те от коронавирус. От холера искам да питам кой ще ме пази. Само искам да попитам оня плешивец, доктор Пирогов, от холера, как ще ме опази. Ето, само с новите за какво говориме. За какво става въпрос? Гуми, еки вехти дървени, метнали тук някакъв ръждив контейнер. 10-ти ден стои, гледай, тук е пътя, не малко си оправят 40 години, не малко да оправят пътя, бе. Ще ме бе майката, щастници. Ти отрепки хора, отрепки. Елате да видим къде може да се разхожда. Айде сега, защо се извирате в най-голямата мръсотия? Но не, че някъде не е мръсотия в този умрял град Шибан. Елате. Сай, не се бутай в най-голямата. Чакай, не настъпиш това лайно. Хората, миличките, сложили маски, чак. Изпълняват. Ще ви еба майката, ще ви удуша с тази маска, бе. Направо ще ви навръв задника. Майка ви мръсна. Давай, тук ще се разхожда. Тия дачници, значи, отръпим си прегледам. Ако има нещо на това, че са да безчист въздух, ще ги разкапя просто. Ще ги разкапя. Трепки. Елате да видим къде може да се разхождате вие. Това няма къде да се разходиш кучетата, бе. Възможно, бе. Щастници мръсни. Данъци ли? Леле. Ще ти видя, ще бия шамари, бе. Селентур. Така ще бия шамари, бе. Смазна куцуна. Разбираш ли?